Имаме това изображение и трябва да кажете от кои думи сме AI генерейтнали това изображение. Това ми прилича на картоф. Статуята на свободата е. Мисля, че е картофи. Не е картоф. Защо ми взехте детето? Ела си прибате. Айде още един. Айде. Искаш да ти зумна малко. Какво е това? Вид ядка. Кажете са видове ядки. Имаме шамфастък, бадем, Орехи. кашу имаме. Дай тук, айде. Пастъци? Не са фастъци. Катериците го обичат. Лешник. Да, лешник. Сега какви са думите? Лешниковата статуя. На? На свободата. На свободата! Айде, ти малче бъркай. Оп, какво се падна сега това? Там. Давай ти бъркай. Само да не паднеш в чувала. Вапо. Не изключи. И ти бъдем. Като сте били по-малки, какво сте си мечтали да получите за Коледа? Жена. Жена? Айде! Весели празник! О!